Здравейте, мои млади падавани, аз съм Доги, това е Здравей Доги от Слей, епизод 123 и с мене има някой друг. Това е една фенка, казва се Яна, просто Яна. Нищо. Така, та днеска ще продължавам работа тук по това нещо, което я знам после. И се чуда какво да бъде, де факто. Но, ще го измислиме. Я напровери ли какви домашни имаш? Още не. Добре, защо имаш толкова много оценки днеска? Ни случайно ни върнаха теста от февруари месец. От февруари месец. Окей, това е притеснително, защото февруари месец, чак. Еми, защото господина търси момента да ни садне. Много интересно. И защо трябва да ви садва така брутално? Защото ако имаме примерно 7 двойки на тия 7 теста, после няма да можем да ги поправим. Как? Това е неприятно. Радвам се, че нямаш двойки. Между другото, мислех, че всички тестове ще са ми с двойки. А има ли хора с много двойки? Да. Мани. Един съученик, първия срок по математика, 7 двойки. По български, 3-4 двойки. Не, той какво прави в 7 клас, е важен клас, защо не е така? Ами гонят го всеки час, какво да прави. Какво прави? Това в тия часове, че го гонят. Говори, разсмива другите. Викаш, това е клас, вашият палачо за класа. Омоширо. Така, сега. Преди да... Омоширо кунайо. Трябва да направя горе един чест. Нямам вече направен, да. Чакай, има някакъв чест, да не правя нови честове постоянно, но има добре. Искам да видя горе дали... Има някъде място да си направя склад, че пък за растенията. О, боже мой, боже мой, боже мой, боже мой, тук какво има? Аха, ето ги бе. Много, много секси. Много секси. След кратка фермерска дейност, която всъщност мисля да я направя малко по-дълго, знаете. Тъй. Не ги обирам често тия простотии. Трябва. Особено дините. О, да, точно тях ще ги обирам сега също. А, това не е за... А, да, дай. Трябва ги обира едините, верно бе, брат. Че... Обрах жито, брах... Очай съм Netherworld, ще обира... А, верно, че ти си отглеждаш, бе. Викаш, това е едно от нещата, които не си намира в Лен Диамантите. Стига, бе! Аре, няма да ти излагам пред хората тук са, че не си намирала никога диаманти. Вече ме садна, тъйче. Добре. Както си те, няма да ги барам, защото ще бе много зай тегаво. Имаме тази фиданка да лепне така. Perfection. Няма да взе да лепна още някои фиданки. Чакай да вземем 5-10 фиданки. Тук има ли фиданки? Та няма фиданки! Фиданките не са в този чест. Те са в този чест. Знаеш какво смятам да направя? Само да засъда тия фиданки. И да взема разни други глупости. Ми ще направя нещо много сексуално привлекателно. И то какво е? Ами нещо много сексуално привлекателно. Но първо трябва да обере малко тиня. Мисля, че с брадва трябваше да я даде цепа, доколкото си спомним. Мисля, че ставаше по-бързо с меч. Да, с меча е по-бързо. Е почупа няколко меча, сигурно да събра цялата диня. Няма да успее да събра цялата диня. Чу, докато събере едно ред, че ще порасне още. Ще порасне, да. Да. Но все пак! Ще порасне още. За сега не е пораснало още. Това е много доволно.
знам каква е логиката брада да не мога да отцепи дините или нож. Сигурно меч действа нещо като нож да си срежеш Ебе, динията. като мачета, бе. И няма мачета тук. Принципно динията среже меч. С нож. Е, да. Принципно. Обаче на един лагер, как нацепиха динията с мачетето. Е, това е било за шоуто. Е, не, не беше за шоуто. Всеки ден, като имаш един, я рязаха с мачет. Значи за малко ще повече си приличаше на Фрут Нинджа. Чакай, че за малко ще си стъпча едно от семената тук, растенията и нящата малко. Ще трябва да го засъдя отново. Меча ми е през чупване. Добре, значи ще ги цепим един, докато не се щупи меча. Видяло се. Което е почти на счупване. Така както гледам. Добре. И вече е пораснал едно в един, я видях даже. Нещо ще довърша поне това ред, че и там. Аз като гледам, ако искам петица на матурите, ще трябва да имам поне 42 точки. Пък аз изчистих 3 реда дини. И докато ги изчистих, само една допълнително порасна. Е, бати шампиона съм. Е, бати шампиона съм! Имам 3... 5 стака и 18 бройки диния. Взех 3 реда диния. Бати продукцията, братче. Добре. Често с храната няма място за диния повече. Динията я слагах най-горе, където беше проветрено. Да, бе, верно. Къде е често с динията най-горе? Yes. Много добре. Сега. Маркови не отглеждам още, защото не съм си намерил. Което е много тролско. Почни да убиваш зомбита. Мързи ме в момента. Но ще си направя един-два нови меча, че така не е хубаво. Така не е хубаво, не е хубаво, не е хубаво, не е хубаво. Така, сега... Фиданките не са... А, така са за фиданките. Netherwart, да го мушна, ако ще го сложа за сега. После ще му измисля... Special често... Не го ли слагаш при това за отварите? Да, там го сложих, ама по там като стане много, ще го сложи някъде друга, примерно. Дай тук има нетро, да. Добре, следващото, което трябва да се обере е... Potatoes! Те не бяха натам. My mistake! Картофите е... Ой, ма и тикви за обиране, ма. Тиквите са първи, после картофите. Лекоста. Трябва да сложа водни лилии, тук ще бъде мъчно. Или... Да. Не водни лилии, ще сложа... Така, слабове. Че вие дали имам. Няма, ма ще ти направя. Окей. Към един стак. Да, 60 бройки ще стигна. Ще ми остане и ресто. Бати големите дървета. Следващо. А за тиквите знам, че ми трябва нормална, най-нормална такава нормалничка. Брат. А може ли да е малничка? Не, брадвичка трябва да е. А. Брадвичка. Така. Окей. Много добре. Ще покрия водата, да не се занимавам с глупости постоянно. Добре, кучето пак ме троли. Що? Иска да ви... Почна да... Пак почна да отваря скъпаната врата през 5 секунди. Иска да го извеждаш. Нормално е. Добре. Май всичко е готово. Надявам се. Вече хващаме тоя ред първо. О, тия колко бързо литват.
Само че ми причинява, че брадата ми е до така прилично предчупване. И това не е ху. Хич даже. Но ако съм късметлия, ще успея да сцепя поне 3 реда. Както да. А ти тия тикви колко бързо растат, брат. При малко ми слязах и вече порасна една. Бати троловете. Пина малко фантичка. Много добре. Много добре. Клеве, брат. И такова ги всички да ги взех, обаче пораснах още две. Добре. 54 дини. Демек 52, но плюс 2 бонус. Густо. Няма какво става с картофите. Слаба работа. Няма и един пораснал картоф, братче. Трол. А, има още една диня. Тиква пораснала. Глей, какво ста? Глей, какво ста? Да. Картофите кучета ги яли. Както си да няма да ги пипам. Много ще пипам. Няма какво става там аз. Леле, глей за колко малко време, колко дини още са пораснали. Мале, пах ти работа. Добре, сега ще прибера нещата в къщата, защото минах от тази страна, аз не знам. Да. Ще. Сега ще направя това, което не мислих да направя. Ако не съм го направил вече, да? Като гледам. Един момент. Като гледам, не съм го направил. Така, трябва ми. Злато. Редстоун. Клечки. Не знам, да, клечки ми трябва, принципно. Направим един така клечки. Клечки и една кожа. И ще си направя нещо много, много шукаритетно. Една козичка. Така. Сега ще направим часовник. Сега ще направя item frame. И item frame ще дойде е тука. И часовника тука. И какво става? Имам си стенен часовник. О, yes. И да вметнем тук, че патента не е мой. Но пък, хей. Откъде знам, че е. Така. Прибирам клечките, прибирам тините. Имаме са. Тук някъде май бях. А, ето, пекло съм картофи. Ето, то защо няма картофи, защото съм ги обрал наскоро. Гледай какво става. Два стака почти. Са, обаче тия картофи. Е, тия. Просто ти тук пречат. Само врача. Ти яйца, да, ще ги държа е тука. И това тука, и това тука, и това тука. Да речеме. Не, е тук. Ти най-бедно се трупат. Добре. Колко е 7 по 8? 48. 7 въглени. Не, 6 по 8, пардон. 6 по 8 е 48, 7 по 8 е 56. Тъпичък съм временно, но това спре. Лагам да спя. Така, сега, отивам да планирам. Искам да... Това вече не е нужно да е тука. Ще прибера. Сега, о, това има крипър. Аре, бе. Мадафака, две. А така, взели си демидж, а? Няма да гърнеш, ако гърнеш ще изнасиля. Аз тъй ще изнасиля, да, но няма да гърниш, а така още две барут за Honor Chest-а. Fuck yeah. Сега. Интересно. За входа ще бъде, да речем, е тук така. Всъщност,
Да. Опа, как не си взех малко дърво? Комбинацията от тук обаче ще бъде по-различна. Нормално дърво така за тия. И да, да. Джунгово дърво ми трябва сега. Имам ли тук на склад? Имам що годе. Имам половин стак. Това не е половин стак. Това е половин стак. Направаш на лопата. Значи казвам лопата, мисля си брадва. Много приятно. Оле. Трябва ми брадвичка, защото моите настъпване. И отивам. Да бачкам тук. Но ще ми трябва нормално дърво. Защо го забравих? И слабове също. Най-схили пъти ще се върна до тук, докато взема всичко, което ми трябва, братче. Сериозно, вече са пуснали информация за това. За кое? Adventure 2013. Ма, не се интересувам много тия неща. Сега. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Две, три, четири. Така. Сега, вратата, както планирах, ще е някъде тук. И да видим сега как да го направим с прозорците. Ще сложа някакви маркери. Само така да имам така някаква представа за нещата, що годе. Първоначална. Речем е, че ти ще си тука така. Много добре. Така. Тук колко имаме? 2, 3, 4, 5, 6. Така. Тук има 5 обаче. Я кажи някой твой любим покемон. Не мога да се сетя в момента. Тук ще бъде така. Ще бъде много, много неравна сграда. 1, 2, 3... Има някакво ехо. Може да от мен, не знам. Е, очевидно с тебе говоря. 8, 9, 10, значи... Тако. Или не, тук и тук. Много добре. Тук две. И тук две. Чакай секунда. Две. Значи две. О, перфекшн. Тук стана много добре. Има там къде да направим така две. Две и две. Значи да, да, точно. Единственото, което е проблематично, е, че... Да, сетих се как ще го коригирам, просто входа ще бъде 3. И са, би трябвало... Не може да е така. И трябва сега да е... Симетори. Добре. Така са... Да речем, че тук ще е тъй, за да знам кое е, къде са де-факто джамците. Много добре. И ще трябва да до къща да видя дали имам стъклени панели. За... Да, опа, мистейк.
за джамците. Защо така мискликвам ми въпроса? Не питай мен. Аз не те питам тебе. Просто питам себе си. А, така. Добре. Много сексуално привлекателна къща прави Яна. Няма да се шашкаш. Няма да се шашкаш. Що ми казваш? Ми, така трябва сакво. Ей. Оле-ле. Добре. Перфекшн. Сега подът. Подът. Факли. Факли. Ще има тук факло, тук факло. Ще има тук факло и тук факло. Това го махам. Ще има тук факло и тук факло. Тук факла и тук факла. И къде още? Тук. Перфект. Сега. Имам слабове. Що па да не ги използвам? Не знам. Знаеш. Знаеш, че са много секси. Така. Добре. Разбира се, ще има факли и отвънка, примерно тук. И тук, и тук. За да не се спалнат педрунги или мъч отвънка. Найс. Еми да. Не искам да си е много вземане даване с крипъри и други педрунгири. Така, добре. Много добре. Така. Сега отивам да взема какво ми трябва. Да. Отивам да си подцепя малко дървие. За да мога да си правя стената мъч. О, да ли майчето. Ще ги нахакам от другата страна насам. Брутално са израснали. Тези дървията. Гледай какво става. Гледай какво става, братче. Да ти преведа ли едно изречение, което ми е дадено като пример за домашното? Окей. Не искам да си пиша домашните, но днес трябва да напиша 10 домашни. Мале, и на японски как ще звучи това? Ами, шукаде йошина ештеку найдезга, Кио, Джу, Ни, Шина, Керева, Нарима, Сен. Ма, не, шурва, два чадъра. Спокойно, скоро почваме речникова форма. Ужас. Не искам да знам какво ти е гадно начин. Тя е най-лесна! А, аз не знам, но за мен всичко е трудно. Японски е това все пак. Ами колко събрах? 58. Още е. МОТО! Рощно на дърво ще тракнем. Кво толкова? О, ябълки! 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 Yeah. Правя яко златни ябълки. Знам. О, да. То всеки знае, дето гледа клипчета ми, ама... Ябълки много рядко падат. Пичко, материно. Извод, цъпи повече дървета. Е, аз имам готина фермичка тук. Знам. И нацепих им го са и... Това дърво тук ме дразни. И то ще си отида. Горкото дърво. Бе, да умира, бе. Създадено е за мое сексуално удовлетворение. Трябва да бъде отсечено. Искам ябълки, искам ябълки. Искам сексуално привлекателни червени, алено червени ябълки.
Много искаш. Що бе, три ябълки ми паднаха за сайбатския. Не знам каква е логиката дъбо водорода пуска ябълки, ама са. Да не спорим с логиката на... Претенции. Да, логиката в Майнкрафт е много разбита. Много... Макар че доскоро да търсих логика в Майнкрафт, ма... Никога не да я търсиш логика в Майнкрафт, защото няма логика в Майнкрафт. Знам. Точно това е чара на тази игра, че няма никаква логика. Всичко е рандъм. Така, сега. Трябва да направя тези три ябълки златни. Ще видя колко. Аз имам 32. 47 ябълки. И сега ще станат повече. Добре, използвах новото. Чакай малко тази информация. Още 14 ябълки и този чалендж ще бъде completed. Ми да, аз съм професионалист все пак. Още левел и малко и ставам... Чай тренер ли, какво ще направя? Нещо много важно. Тъй като... What the fuck? О боже. Weighted pressure plate. Това няма да го правя. Тъй като... Абе, тия с тежестите pressure plate-овете. Ми тръм да си правя купчета и ми изкача тоя pressure plate, нали? Защото искам да си направя малко купчета железни, че много желязо не съм насъбрал. Да правих 21 купчета, like a boss. И пак имам още стаки четвърт желязо. Така, добре. Много добре. Сега трябва ми да имам ли панели. Така, мисля, че няма да е свръх достатъчно, но сега наистина искам да реша от какво да направя подът там. Да е нещо така странително секси искам пода. И не знам... Какво гледам при отварите за купчета? Редстоун купчета. Няма да го правя с редстоун купчета. Добре. Чакай, какъв цвят е това? Къщата? Ще видиш в клипчето. Иначе е дървено. Сетих се. Светло това. Дърво? Не, или не, нормално дърво? Сетих се. Или другите цветове? Сетих се. Ще направя пъл от Sandstone. Може, може. Може, може. Много добре. Да напомня, това е 123 епизод. Остава много малко до края на сезона и пускането на света за сваляне. Трябва да изрина това пот. Тук ще ми даде много интересна идея за тази къща. Ще бъде на няколко етажа. Да, на няколко етажа ще бъде. Пошкаеш, Яна, да е на няколко добре. Етажа. Точно така. Щом Яна каза, че е добре, значи е добре. Like a boss, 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 like a boss, boss, boss. Така. Но да, скоро ставам 30 левел, ебати кефа. И ще си енчантна още нещо диамантено. Yes. Ша, знаеш. Много, много арно ша стани. Сега трябва да сложа малко
вече Sunstone. О, да, определено става доста готно с Тъпсън. С Sunstone определено става много секси. Там ще ми трябва я Sunstone. Един стак отиде вече. Втори стак. Скоро не. Стак и половина им малко над това отиде вече. Добре, продължаваме. Така. Я не говори, бе. Пусна ми само аз да говоря. Забляме гърлото. Извиняй! Зачетох се. Какво четеш пак? Какво? Хентай ли? Не! О, не те е срам. Чета си от учебника. Учите за хентай в учебниците си? Не! Това е голяма. Това е много жалко, че не го правите. Голяма загуба, според мен. Трябва да знаете от малки какво е хентай. Особено тия, които. Аз знам. Особено. Ооо! Май някой гледа хентай и чете хентай манга. Еми знаеш японски, що по да не го правиш. От толкова се притесняваш. Да изразяваш. Абе, падаш си по сексуално привлекателни неща. Хентай. Майната ми. Окей. Окей. Ще го запомня. Още съм стол. Я спомня останалите пъти, като си ме съдвала споко. А, сега. Аз не те съдвам нарочно. Това, че ти садваш от това, като аз ти говоря, не значи, че аз искам да те садна, ще те садвам. Така прилично, нали. Няма да го забравиш никога, ама неща да го правя. Защото няма смисъл. Бая, Sunstone отива за този пот. Мощта е много секси. О, да. О, да. Вакансите има много малка вакансията, бе. Не мога. А коя е лятната вакансия? Да. Е, минимално. Все пак си японците са. Те са роботите, трябва постоянно да работят и да учат. И да не питат, да не се оплакват. Така. Ще довърша този пот и най-вероятно ще слагам край на епизодчето. Което е снимано на... Само 35 минути. Е, толкова. Снимано е на 9 април. И ще бъде качено на 9 април. И да, надявам се това клип ви харесва, мои мали падалони. Ако ви харесва, харесате, споделете, слушайте се и коментирайте. Ако не за мен, то поне за Яна. Чакувам се, не харесате заради нея. Тя е грозна. Благодаря ви за гледането. Нека се бъде с вас. До следващия клип.